На въпроса дали да вярваме в системата. Аз лично не бих се доверил до такава степен на системата, а точно обратно бих я използвал за това, което ни дава като възможност, защото в крайна сметка ние трябва да се слеем с системата, за да може да продължаваме да живеем. Няма как да напуснем земята или домовете си, въпреки че много хора като мен са го направили, само и само за да получат своята възможност за реализация. Защо не вярвам до такава степен на системата? Ако не знаеш какво да правиш, както в повечето случаи човек е объркан млад, не знае какво да направи с живота си, хубаво е поне да следва общата практика и да се учи от големите. Или в смисъл такъв, както го правят много хора, гледаме какво правят другите хора и ние го правим. Нещата, които може да се направят без да се притесняваме, че ще допуснем грешка. Или това е една сигурна инвестиция. За сигурната инвестиция винаги трябва да се мисли за това нещо да има премерен риск. Премерения риск е много важно нещо. В малък процент, когато рискуваш нещо, което може да загубиш и няма да ти даде отражение върху живота и изобщо капацитета, който имаш, тогава няма проблем, може да пробваш и да опитваш пак и да се проваляш и може и да спечелиш. Това е за самият риск. Мисълта ми беше защо аз не вярвам в системата. Когато бях управител на Черноморието, създавах един много добър екип от млади хора. Естествено там правих така между двете смени, защото служихме голям хотел. Между двете смени, първа смяна и втора смяна, когато се сменяваха, след обяда на хората, им правех едни такива оперативки, както ми казваха на времето в комунистическото време. И аз ги предупредих, че това е една такава тактика на управителя, когато съм чел в казармата с оперативките. Е малко комунистическо, но е много полезно и тук вече няма значение дали е комунистическо или не, а дали ни върши работа. След всяка една оперативка ние си правихме заключение какъв е бил процеса на работа, какви са ни грешките, какво може да направим по въпроса, къде срещаме трудности и така нататък.